Здравейте, мои почитатели! Днес ще ви науча как се правят фойерверки и след това ще ви покажа една изненада. Ще ви покажа първо какви фойерверки съм направил. Да, така. Тази и тази. Сега ще ги сложа тук. Ако искате да ги стаквате, взимате 2 стака такива, защото после ви трябва още един стак листове, още такива папер и каквото пепер на какви цветове, ето тук какви са. Диаманти има един ефект, които изглеждат някакво размазано. И бяло. Колко страха? 1, 2, 3, 4, 5. Добре, трябват ми 9. Ще взема червено. И оранжа. И тук си направих една заличка, където да ги правя. Така, слагате вниманците където искате, всичко където си искате. И да, ще ми трябва още 2 цвята. Кой да взема? Малко лилаво и още жълто нямам, да. Искам да го напълня цялото, всичко. Да видя, защото това не съм го опитвал. Всичко да е пълно. Не знам как ще се получи. И тук ви се появява топка. Тук можете да си ги наредите както искате. Ето вижте. И ето ми и ги нашите фойерверки. Тази стана хубава. Доста не бях правил такава хубава. И сега ще ви покажа изненадата. Само да намеря от коя страна беше. Ето изстрелачка на фойерверки. Тук съм сложил фойерверки. 2 различни вида са в 4-те и ето вижте. И се пускат. Тук е малко грозно стана, защото са от почти един и същи. Едните са кръгли, а другите са на звездичка. Сега ще ви покажа как да направите тази машинка. Ще ви трябва Redstone Repair и така. Сега слагате, тук ще ви трябват диспонсори. Аз един път се обърках преди малко, когато бях взел дропари и винаги ми се изхвърляха и тук, когато го бях пуснал. И слагам, ще го направя с една. Така, слагате го. Един редстоун. Чакай, той има ли разлика? Как се слага? Добре, мисля, че няма. И с ръчката. После влизате вътре. Слагате. И да видя. Опа, тук да. Значи трябва да е от тази страна. Ето, сега ще стане. Пак не стана. Какво става пак сега? Ето. Бам! И после го изключвам. Ако искате много да пуснете, жит. И се пускат. И мисля, че това беше от мен. Да. Не, ще ви покажа още една. Как се прави.
Тези неща вече няма ми трябват. Листове. И сега искам да направим една така, така. Не, хумуса го махам. Така и така. Ще стане хубава. Не, така. Така, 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 така и това. Пак няма значение как ги слагате. Опа. Обаче ако сложите само двете, става една обикновена, която нищо не прави. И вече не е. И да видим каква е тази хубавица. И тя. Само. Да. И това беше с изстрелачките и фойерверките от мен. До виждане!